Дами и господа, здравейте в предаването Спортна мрежа. Имам удоволствието да ви представя моя гост в студиото, менеджера на хандбален клуб Фрегата Бургас, Никола Добрев. Здравейте, господин Добрев. Здравейте. Още веднъж поздравление за първия трофей в клубната история на Фрегата Бургас. Едно наистина впечатляващо постижение, като за отбор на няколко месеца в елита. За мен, предполагам и за вас, още по-хубавото бе, че този факт стана достояние и на привържениците на традиционният за нашия град спорт в зала Младост, така че празникът бе всеобщо, още по-мащабен с извоюваната Купа на България преди седмица. Оталожиха се вече страстите, отминаха емоциите. Какво е сега усещането седмица по-късно? Абсолютно е така. Усещането е, че наистина направихме един силен есенен полусезон, успешни мачове и най-вече, че ние заложихме на колектива и когато направихме този силен колектив, резултатът дойде след всеки изминат матч и в последните 5-6 мача, включително и Купата на България, изиграхме едни силни мачове и показахме една силна игра, която наистина ни донесе тая купа, като аз отчитам, че наистина заслужавахме тая купа, показаното от предишните мачове. Нека и за нашите зрители да споделим развитието на хандбален клуб Фрегата и как във времето еволюира тази идея ваша в Бургас да има силен представителен отбор. Фрегата е създадена преди 7 или 8 години. 8 години. И нещо, което не знаят и нашите зрители, започнахте с момиченца. С момиченца, да. Видяхме, че наистина няма да може да се случат нещата в женския пол. После преминахме момченца. Макар, че се получават по-лесно нещата при дамите, но... Нямаме женски треньори тук в нашия регион. Да. И затова почнахме с момченца и така постигнахме първата шампионска титла. Имаше 2-3 години затишие, пауза, да. И след това момчетата. После постигнахме и втора шампионска титла и наистина имаме и сребърни отличия, с другата възраст и полека се вижда, че тези деца, за да израстват, трябва да има представителен отбор. Във всеки един град, който има представителен отбор, отдолу се навързват нещата, има подрастващи, запалват се за играта и се виждаше, че като няма представителен отбор, нещата куцат. Децата или отиват в други видови спортове и трудно може да се захване да играе хандбал. Сега вече нещата стоят по друг начин и сам виждам и в нашите подрастващи как се увеличи желанието за игра. Промениха се нещата, защото като виждат А група мъже, вече желанието в тренировъчния процес става по-силно и смятам, че това е пътя. Вярвам, че това, което постигнахме като Купа България, ще се опитаме на базата на колектива и показаното до момента да атакуваме в плейофите и по-добро класиране. А защо не и шампионска титла? Аз мисля, че не се е отдавало на друг отбор, който като новак в елитната А-група, след само, както вече казах, 5-6 месеца, да извоюва другият значим голям трофей в България, а именно Купата на страната. Но както казахте и вие, времето ще покаже дали сте на прав път. Искам друго да ви питам, само богатата ви съдийска практика ли? Пак отварям една скоба. Наскоро предадете щафетата на по-младите съдии, дано се развиват в правилна посока, защото е редно Бургас да има и представители на Темида в този спорт. И само да завърша въпроса си, богатата ви съдийска практика ли ви позволи да привлечете, да селектирате тези добри хандбалисти, добри момчета, които самият вие признавате. Предполагам и хандбал на България вече се съгласява, че в момента Фрегата е най-силният тим. Основното, което и на Купа България показах, моят учител Симеон Пишманов. На второ място, преди да приключи хандбала, големия хандбал в град Бургас, аз една година и половина се занимавах с юноши старша възраст и
отбора АРХГ мъже. Имахме добро представяне, но поради финансови проблеми беше закрит хандбала. След което аз се отдавах на съдийска кариера и тази селекция, която направих, мисля, че през годините съдийството също много ми помогна да наблюдавам тези всички отбори и да виждам по постове кой какво може. Смятам, че направихме една хубава селекция, която лично аз съм удовлетворен и се радвам на успехите, които тези момчета постигат. Трябва да ви призная, господин Добрев, не ви лаская, но притежавате твърде добри качества на менеджер, тъй като композирането на такъв състав не е една проста аритметика, само да ги съберете на едно място и мнозина си мислят, че мозайката се нарежда. Особено в колективните игри много важен е и другият подход, другите методи, които ползвате. Факт е, че за сега успявате, резултатите говорят за това. Аз смятам, че тези момчета все още не са се разгърнали пълните възможности и това показва всички първи полувремена как така изиграват на 60% от възможностите си. Подгряващо. Подгряващо и смятам, че в плейофната фаза всеки път на разборите коментираме, че тези първи полувремена малко отпуснати влизаме. Мислям, че лесно ще се случат нещата. Получава се гол за гол и което през втората част вече нещата се случват. Има ли чуваемост в съблекалнята? Това е много важно. Един треньор да бъде правилно изслушан, правилно разбран. Защото при тази ситуация, която е в момента в регата Бургас, много от състезателите са с редица трофеи в своята кариера и един вид може да мине през ушите това, за което настоявате, което изисквате от тях. Изпълняват ли на 80%, айде да не кажем на 100%? Може би задачите, които поставяте. Ще открия една тайна, че аз лично в съблекалната не се правя на диктатор и някакъв строг менеджер. Напротив... Но пък го показвате на резервната пейка. На полувремето дори давам думата и на състезателите, взаимно да изкоментираме грешките от първото полувреме и да излезем с едно становище, нали, кое е по-правилно и в защита, и в нападение. И така се вслушвам в мненията на някои от състезателите. И смятам, че това е пътя не да налагам някакво строги мерки, които мисля, че няма да доведат до добро. Сезонът, уважаеми зрители на телевизия ЕРН, започна ударно за хандбален клуб в регата Бургас. В досега изиграните 11 мача в първенството отборът има 10 победи и само една загуба, регистрирана на 19 октомври миналата година в залата в Студентския град от Национална спортна академия. След това обаче в регата Бургас и до днешна дата остава непобеден, в това число се числят и победите в турнира за Купата на България. Господин Добрев, при това ударно развитие на събитията през сезона, ще се умее ли в регата Бургас да запази добрата инерция и след 2 месеца? Визирам времето, в което ще наблюдаваме с интерес плейофите в шампионата. Факт е вече, че в регата Бургас е първенец в редовния сезон. Абсолютно е така. Смятам, че колектива наистина го изградихме за кратък период от време, но ако наистина ние покажем по-силна игра, което аз силно се надявам тези възможности на нашите състезатели да се разкрият с още 20% и затвърдим колективната игра, смятам, че с лекота може би ще преминем плейофната фаза. Ако стане обратното и примерно ние покажем слаби игри, пак мисля, че е редно да го отчетем, че като първа година този успех, който да влезе в четворката на България и да завоюваш купата, е един голям успех за Бургас и за цялата бургаска общественост. Опит, рутина, самочувствие, това достатъчно ли е да се удържа лидерската позиция,
както вече стана дума, повече от 5 месеца. И друг път сме говорили с вас, ако в началото не ни приемаха на сериозно, сега вече спокойно може да кажем, че фрегата Бургас е фактор в мъжкия хандбал в България. Единствено мога да кажа, че избрах такива състезатели, които не се притесняват дали ще играят във Варна или в Бургас. Без значение дали са гости или домакини, абсолютно излизат на терена с необходимата мотивация и за тях няма значение в кой град и къде ще бъде срещата. Мисля, че наистина наблегнах на това нещо, за да може да не се притесняваме като да играем само домакински мачове, а навънка да губим. И мисля, че това успяхме в тази селекция и дано се запази този отбор, което съм притеснен така отчасти, тъй като всичко е добре, но финансовия ресурс, който трябва да притежава хандбалния клуб и за в бъдеще, и за новата спортно-състезателна година, в момента наистина ние се нуждаем от допълнително финансиране, за да може да сме спокойни за новата спортно-състезателна година. Казах вече за баланса на хандбален клуб в фрегата до сега. Само победи и една загуба, и в продължение на вашите думи, дават ли тези победи над водещите отбори от миналият сезон психологическо предимство, особено преди плейофите? До сега фрегата има победи срещу шампиона Добруджа, в морските дербита е категоричен отбор и срещу Локомотив, и срещу Спартак Варна, но като се има предвид, че плейофните двубои с малко по-голям, по-различен заряд от тези от редовният сезон, има ли някакви притеснения от ваша страна? Има ли отбора психологическо предимство най-вече срещу тези състави? Това, че печелим едно предимство, наистина имаме психологическо предимство. Второ, гостите от втори, трети и четвърти в класирането ще търсят реванш спрямо нашите победи, които направим в редовния сезон. Но смятам, че, пак казвам, тази мотивация и мобилизация в самите състезатели, смятам, че бъде малко по-различно от това, което те се представиха в СНЕ и пролетния полусезон. Мисля, че поне с 15-20% възможност ще ги разгърнат и ще покажат себе си, че всичко до момента не е случайно. Нека сега ще помоля с видео да припомним моменти от победите на фрегата Бургас от началото на сезона до сега. Основната цел на хандбала в Бургас е да има трайно присъствие в елита. Поне за сега успяваме, но както споделихте, притеснен сте от липсата на финансов ресурс. Това да продължи в времето. Какво е необходимо в тази насока? Наблюдаваме кадри от мачовете тук в зала Младост. Основното, което ние се стремим ръководството на хандбалния клуб е наистина да централизираме, да имаме генерален спонсор. До момента ние нямаме генерален спонсор. Дано това се случи в близките 3-4-5 месеца. И ако наистина има такъв доброжелател да стане генерален спонсор на хандбален клуб фрегата, мисля, че нещата ще се успокоят от страна на събирането на финанси за обезпечаването на спортно-състезателната година. Както и вие казвате, без финансова подкрепа спорта един вид зацикля. Каква е нагласата? Какво трябва да е мисленето на хората, които дават пари за спорта? Ето тук мисля е мястото да споменем за господин Атанас Атанасов, Бургас Бич, който осигури премията на отбора за спечелената Купа на България. Да, обаче той мисли за спорта и дава не само за хандбала, дава и за волейбол, и за баскетбол. Това е един всеотдаен човек, бизнесмен, който наистина помага на спорта в град Бургас. Като преди него са господин Румен Христов, който е всеотдаен, помага на хандбалния клуб с транспорт, финансово. И да не забравяме, че без община Бургас и нейната помощ едва ли мога да си помислям, че може да има отбор в елита. Добре, 8 отбора са в елитната А група.
Имате поглед и върху другите клубове. Как успяват те в тази насока? В повечето Ако случаи... трябва да правим някакъв паралел, Да. сравнение между волейбол, баскетбол и хандбал, този спорт изостана много през годините и благодарение титаничните усилия на такива хора и като вас и на други места в страната, някак се задържа на повърхността. Вижте, хандбала, примерно в една спортна състезателна година, Да речем в един Добрич, отбор, който е шампион последните години и водещ. разговарял съм с президента на Добрич. Значи бюджета за една спортно-състезателна година е 100 000 лева, който... Но включва и подрастващите, предполагам. Да, и допълнително, примерно, когато участва за европейски купи, са нужни средства в зависимост, нали, от жребия, който ще се падне за европейските купи, пътувания и така нататък, се увеличават средствата. И смятам, че там наистина много помагаше община Добрич и нещата се случваха. Сега във Варна е същото положение, но те намират спонсори, нали, които ние все още сме млад отбор на 6 месеца. Да се надяваме, че ние в град Бургас ще намерим такива спонсори, които да помагат на клуба и примерно ние не разчитаме на такива големи суми, но ако се съберат така 20 бизнесмена с малки средства, мисля, че може да се съберат тези средства, за да може да бъдеще винаги да има в елита, нали, АРХГ мъже отбор представителен за града. Вие сте и член на управителния съвет на федерацията. Искам да ви задам такъв въпрос. Промени ли се и ако да, с какво през последната една година хандбала? Върви ли напред, с други думи? Защото повечето идеятели искат това. Основното, което се случи в последната една година за Българска федерация хандбал, първото е, че ние сме олимпийски спорт и минахме в първа група на Министерството на спорта. Второ... Но заделените средства не са кой знае колко повече от миналата година, да речем. Специално за хандбала, за хандбалната федерация се увеличиха четворно средствата, отпуснати от Министерството на спорта. И смятам, че третото нещо, което Министерството на спорта в момента направи с спортните клубове, всеки един да се направи развитие за програма, да изясни всички възрастови групи, всички участия през 2014 и в момента тече процедура в Министерството на спорта, разглеждат документите на всеки един спортен клуб и вече Министерството на младежта и спорта ще прецени по тази проект-програма колко средства ще бъдат отпуснати на всеки един спортен клуб. Това до 2014 не беше по този начин. Ние имахме точкова система на Българска федерация хандбал, където всеки един се отчиташе. Тогава представяхме нашата наредба, нашата точкова система, система за финансиране. И нещата се отиваха в Министерството на спорта. Оттам се отпускаха средствата и зависимо от всеки един клуб колко точки е събрал, получаваше средствата от Българска федерация хандбал. В много случаи и с мен сте споделяли това, че не сте съгласен, не споделяте методите на ръководство на президентката Росица Бакърджиева. Някак си тя дърпа чергата към нежния пол и то по обясними причини. Но пък нека поздравим, мисля, тук е сгоден момента, момичетата, които вчера спечелиха за втори път Челендж Трофи в европейското му издание, след като направиха това и през есента в Мексико. Но като че ли би трябвало да са равнопоставени двата пола? Да, абсолютно е така. Забелязва се и чувам от старши треньори на отбори, национални отбори, че повече внимание се обръща на женския хандбал. Това, което ги дразни всички работещи с мъжкия пол и е обяснимо, тъй като, нали, президентката не обръща много внимание на мъжкия пол. И дано това се изравнят позициите, но за в момента е така. Ако беше президент на клуб с мъжко направление, може би щеше да е обратното. Вижте, ние ти първа подаваме
подрастващи от фрегата към националните отбори. Аз силно се надявам в фрегата доста национални състезатели да излязат. И смятам, че сега този набор 9-8-9-9, който се сформира в момента най-добрите в Габрово, смятам, че поне 4 или 5 национални състезатели ще има в фрегата. И дано с този стабилен треньор, според мен, Йордан Димитров, мисля, че този набор ще постигнат успех в Европа. Дано. Ще помоля и второто видео на вниманието на нашите зрители. И пак да се върнем към първенството, господин Добрев. Всичко ли е ясно около подреждането на отборите в първата четворка? Тези първи 4 състава, които ще продължат в полуфиналните плейофи. Казахме вече, фрегата Бургас, първенец в редовният сезон, но останалите 3, двата са ясни. Локо, Варна и Добруджа. Четвъртия ясен ли? Все още не е ясен. На 5 април в 15 часа на спортен комплекс Камчия ще бъде директният двубой между Спартак Варна и Национална спортна академия. Тогава ще знаем отговора на кой ще е четвъртият отбор. Да, след тази среща наистина борбата между тези два отбора ще бъде за влизане в четворката. И който надделее, мисля, че той ще оглави четвъртото място. Тук наблюдаваме едни кадри също от шампионатен матч. Втората победа над Локомотив Варна. Продължавате ли да твърдите, че този отбор, станал миналият сезон вице-шампион, ще спори на финалния плейоф, така да го кажем? Да, Локомотив Варна, гледах дербито през изминалата седмица. Без основен свой състезател, да. Йордан Михайлов, успяха да победят Спартак. Много е важно в тези двубои, тъй като и ние имаме двама опитни вратари в лицето на Пламен Иванов и Светослав Георгиев. Те имат съответно Змея, който е абсолютно силен вратар. И са показали на предното дерби между фрегата и Локомотив, че двамата вратари са основен фактор в една среща. Както се казва, добър вратар, половин отбор. Понякога и тези проценти се надхвърлят. Абсолютно смятам, че имаме предимство пред Локомотив, тъй като нашия стил на игра тактически, мисля, че стои много по-добре от тях, докато те се опитват да играят един бърз хамбъл, в който на моменти се получава дори хаос, казвал съм го няколко пъти. Но определено отстъпват по индивидуални качества на нашите хандбалисти. Единствено, може да се каже, че така налагат темпо в тренировките за бързина и искат на базата на бързината да спечелят предимство спрямо всеки един отбор в България. Но срещу някой не се получава. Не се получава, защото те допускат много технически брак в това бързане и няма кой да ги спре. Такъв е стила и на треньорския щаб на Локомотив. Те налагат и треньорите такова темпо. И за нас е добре дошло, щом налагат такова темпо. Ние използвахме вече 3 пъти тази ситуация и успяхме наистина през това полувреме на третия двубоя да ги прекършим и да стигнем до 5 гола разлика. Спортен комплекс Камчия, оттам са тези кадри, които наблюдават нашите зрители в момента, са повече от добро място за фрегата Бургас. Постигна победи и срещу Локомотив, и срещу Спартак Варна. Може би този комплекс ще стане арена и на полуфиналните Самия двубои. факт, пак казвам, че през второто по време дали Спартак, дали Локомотив на комплекс Камчия и на двата отбора повеждаме с 5 гола разлика. И там вече мога да кажем, че на моменти съдиите ни позволяват да стигнем на по-висока разлика, тъй като все пак сме гости. И наистина се чувстват там 2-3 отсъждания в полза на домакините, които не ни дават шанс да тръгнем напред в разгрома, деца казва, в една среща. Наблюдаваме кадри от финалният матч за Купата на България срещу Добруджа, шампиона Добруджа. Един безупречно изигран матч, особено през второто полувреме. Съвсем заслужено фрегата вдигна първия трофей в клубната история.
Аз вярвам, че няма да е последен. Сами виждате първото по време как ни допуснахме 17 гола да ни вкарат Добрич. То просто беше невероятно. На по времето си казахме, че 17 гола наистина са много. Трябва да стегнем редиците. И не беше нужно повече от приказки. Сами видяхте как второто по време се стигна до 10 на 1. Просто ги отказахме, тъй като всички като заиграят. В един момент се получава така вече 12 срещи. Мобилизацията и цялата енергия, която има всеки един състезател, вече в нашия отбор става през второто по време. Да. И Кмета наблюдава на живо този финален матч. Ще го видим след малко как връчва трофея, как връчва купата на капитана Николай Андреев. Отправи към вас, ето го кмета Димитър Николов, с тези думи слезе всъщност на игралното поле. Върнахме хандбала, господин Добрев, в Бургас. Абсолютно е така. Лично той на мен каза, че върнахме хандбала и наистина е така. Аз вярвах в това и наистина до последния съдийски сигнал силно се надявах ние да връчим купата и тая публика. Всичко заслужаваше адмирации за това, че наистина върнахме хандбала в град Бургас, благодарение на кмета на град Бургас и община Бургас и всичките съмишленици, които помагат на хандбала. А пък нашите зрители стават съпричастни на успехите на фрегата Бургас и надявам се са повече от доволни от всички матчове, които излъчваме на отбора до сега в първенството. Ще има ли, господин Добрев, пак подобна празнична атмосфера и след 2 месеца в зала Младост? Силно се надявам. Има един момент, в който, нека го споделим, когато се играе супер финал, 3 от 5, първите 2 матча се играят в град Бургас, тъй като сме първи във временното класиране. Домакинското предимство. И следващия трети и четвърти матч, примерно ако стане 2-0 за фрегата, трети и четвърти матч се играе при госта. И примерно стане 2-2, тогава вече петия матч ще се играе спортна зала Младост. При вариант втори, ако ние спечелим 3-0, това означава, че ние шампиони ще станем на полето на съперника. В полето в друга спортна зала, нали, където е съперника. И така че силно се надявам по-рано да станем шампиони, да не изчакваме 2-2 и 3-2. Вече последния матч е много рисковано, тъй като ако разчитаме в спортна зала Младост да дигнем трофея, това означава, че последния матч се хвърлят всички сили и кой каквото може, това ще направим. Пък каквото сега да покаже. Изкушавам се да ви попитам как ще коментирате доскорошните си колеги. Върви ли напред съдийството в хандбала в България, като че ли останаха малко тези двойки, които могат да се справят с напечени възлови двубои? Наистина в момента търсят са млади двойки да ги агитират за съдийството. Има някаква агитация в национална спорт, нали, националната съдийска колегия по хандбал, но като виждам в момента разполагаме с 2 международни двойки. Една млада двойка от Велико Търново и още една млада двойка, която аз лично не съм я виждал. Още Руйков от Петрич. Да. До този момент въртят са 3-4 двойки, обират тежките мачове в България и не виждам някакъв растеж, примерно. Според мен има някакъв застой. Не знам на какво се дължи, но като изключим Вутов, Марковска, Дойчунов, Горецов и Йончев, Йовчев, отдолу не се вижда. Не се вижда млада смяна, която да тегли и да изнася тежките мачове в България. Да се надяваме да създадат млади двойки, които да наистина да понасят тежки мачове, защото съдийството не е лека работа. Последен въпрос на финала. Мечтите на менеджера Никола Добрев
поне най-близките до края на сезона. Убеден съм, че са свързани с още един трофей. Аз лично казах и на момчета, че те пишат една нова история на бургаския хандбал и ще бъда щастлив, ако наистина те направят дубъл тази година и вземат шампионската титла. Пожелах им от сърце, ако го направят, нали, това ще бъде най-щастливият човек в град Бургас. И най-големия успех за Спортен Бургас. Абсолютно. Дано да се случи. Това беше, уважаеми зрители, разговора ни с менеджера на хандбален клуб Фрегата Бургас. Седмица след като отбора стана заслужен носител на купата на страната. Оставаме в очакване да направи и другата голяма крачка в края на сезона към шампионската титла. Аз съм Валентин Будаков. Ще бъдем отново заедно следващият понеделник.